И здравейте, хора! Здравейте и от мен. Днес ще правим гейминг видео. Той вече е започнал, както виждате. Къде скачам? Бързо. На Foxy Frog Gate. И аз ще... Да бе, скачай. Тука? Да. Това верно, Фокс. Добре. И цел Victory Royale. Да, целта ни ще бъде Victory Royale. И който не е направил Victory, го чака сурово наказание. Да. Може би ще изиграем няколко игри, защото... Няма да успеем от първа път, тъй като не сме най-добрите на играта, но не бива. Не сме и най-слабите. Да. По-добре от ботовете на Бронз Лоби. Малко не се виждат оръжията, но ето ще ги доближа. Ето. Не мога да разбера къде е този. В някакъв омагиосен кръг съм. Ти не си ли ходил тук? Това съм, да. Legendary Chest и... Бързо, дай го. Lilaf Rifle. То се горе, бе. Дай го. Аз не го отворих. Сега Не мога да ги оцеля. Ето, браво бе. Малко ги дразня, но... Малко сме с траш мишка и траш клавиатура, но вървят доста добре. Да, защото просто аз играя от джойстик и и нямам просто клавиатура и мишка такива гейми. Защото аз съм от компютър, пък от компютър даже и до Diamond на Battle Royale съм стигал. Но казвам, това не са най-добрите, просто не са добри според мен. И сигурно не са. Сега на къде... ти забравя да ме контролираш. Да, аз стоише да ти викам. Не можеш да ползваш четвъртото оръжие. Там. Това? Ще го ползваш. Нямаш право на минита. Не. Без хилове? Или само без минита? Само без минита. Може без шилдове, меткитове, без минита. Той най-гадно свой. Хора, според вас, кефи ли ви новият сезон с новият ти медальон? Да, пишете в коментарите кефи ли ви новия сезон. Както и Батъл Паса. Батъл Паса си е окей според мен, ама то сме медальон, той се спалва на 3. Защо го спря? Бе на части, бе? Искам. Втора част на... Това го махай. Спирай го. Хора, вече сме на Seaport City и ще... Ще взимаме медалон. Да, ще бием боса. По-скоро моят приятел ще го бие. Естествено част. И ето, хора. То просто няма да бием боса, а ще взимаме валта. Ще взимаме боса, в смисъл той е тука боса. Да. Първо валта трябва да се отвори, после. Феймъм е уник.
спрем тук просто. Дай шпон да не си хабят патроните. Ако съм да се самоубия, защото това боли доста. Да. Хора, според вас, пишете в коментарите, ботовите във Fortnite силни ли са или не са силни. Защото според нас Epic Games са ги направили доста силни. Как бе, само според тебе това... Според мен има много кръв бият. Те не... Значи хора, босовете не са силни, просто бият под доста кръв. Мале, изкараме ангелите, Ботовете, де. Не, ботовете. Мале... Вайх! Хора, сега тук е на живот и смърт. Да, с Simple... Защо не е с Simple Edit? Защото не съм на Simple Edit. Давай, на малко остана. Би го с огненото. Какво огнето? Валта. Сега, няма да влизаш тук. Малко да си лутна, да... Тос го щупи. Нормално. Само внимай да не те убий, че малко е страшен. Дай. Браво! Ето хора. Бос е убит. И с него и... Две монетки. Между другото, от Запола видях, че само протата си махат медальона, защото ги виждат на мапа. Което е страшно тъпо според мен. В смисъл... Помпата. Взимай това. Хора, само да кажа, това ще ми е първия видеоклип, няма да е толкова хубаво заснет. Да. Но по-напред ще, обещавам, ще бъде много по-хубаво. И качество и всичко. Просто да. Сега още сме малки и парите, които имаме, ги вкарваме за химикали, за тетрадки и така. Другият ме едалон е тук. Уникално. Ето го. Идва. Трябва да се скрия. Защото той идва за мене, брат. Той е тук някъде. Боже. Брат, искате ли да се таковам сега ме едалона и да си помисли, че съм убили и после го наспамвам със и оръжие. Не, чакайте, че го убиха. Убиха го медалон. Този да не са фърли от това и да умря. Здравейте! Отново това е трета част, където... Хора, моя приятел го снайпна. Просто не видяхте как го снайпна. Да, мичка мой. Той даже демидж никакъв не ми наби. И нещо страшно яко, че за пръв път съм 2 от 2. Да, между другото, 2 медальона. От 2 медальона. И ако не се вижда... 179 каска. Там в далечината има човек. И хора, ако не се вижда много добре, 2 кила е направил. Може да се вижда добре. Тук ще кемпя. Те ще му видят, защото също според мен не е толкова важно, ако си взимаш Батълпаса и според мен не е толкова важно да си взимаш този за 2800, защото това е само ако то Battle Pass го искаш, ама не играеш толкова много. А пък ако си постоянен, ти да си вземеш това за 1000 и ти като ти играеш по-често и да ни хабиш вибъц. Но той е с снайпер ниско. Давай сега сме. Този
е със снайпер, не искам да го притеснявам, защото е със снайпер и ще мога да снайперира. И после ще поводея. Долу е в магазина или не? Да, долу ще е в магазина. Не, в колата е. Те тук са. Слез от колата. Не, аз обичам. Аз въобще не обичам. Щеше да го убиеш, Самуиле. Ето го. Втори прегазих, ама колата ми еде. Хора, аз много мразя да ги прегазвам. Аз пък обожавам просто, не знам. Хора... Що влака сега спря, Хора, ето пак сме тук на... Ние сме на магазина. Са 4-5 човека и хора тук без базик. Тук са 4-5 човека и не знам просто. Искам да я уинна тая игра. Искам просто. Обаче тук е взел всичко то, да ни казвам. Може да вземеш това. Не, то го няма. Има го, бе. Не, няма го. Защото да ограбил мишката. Ма снимаш ли? Да ме чут как... Да, бе. Същото. Някакъв... Давай, снимай, бързо снимай. Може да вземеш снайпера. Аз имам по-хубав за какво ми. Как ще и по-хубав, бе? Това е снайпер съводи. Така, взимам епик. Това тук... Горе. Това е супер слабо според мен. Взимам легендар. Няма как да не взема. При положение, че го има. Това е супер умно. Защото си нямам на представа къде са и тук го маркирва и честове и хора. Сам съм. Добре. Обаче, истина ли? Трябва ми кола. Защото с 2 медальона аз да се разхождам гол. В смисъл не гол ми без кола. Ето пак. Хора, остават 9 човека, да се каже 8. 8 човека. Трябва верно да ходят да вземам този снайпер, защото... Няма такова оптика. Има легенд. Оптиката му е страшно слаба. И бях с 500... Не тази сега добре 52 патрона. Хора, надявам се да виждате оръжията. Защото са год. И хора, и преди 2 дни, може би, с Боян правихме яко виктори. Аз и Боян бяхме с над 10 кила. Аз бях на 10. Аз бях с над 10. Хора, хвана ни зоната, както виждате. Включих я зоната ни. И хора, вече сме 5 човека, аз съм с 2 кила, 2 медальона, 2 мичка. И всичко е топ. То сград и там горе подскача един. Не знам, виждате ли го? То ние не го... Сигурно не, защото аз го видях само. Аз не го видях. Да, защото съм с очила как да го видиш. Малко тук ще чилнем, защото да не се досерем точно накрая. Да отида ли да се боксна в зона? Да се бокснеш в зона? Да. В зона? В зона? 4 човека. 4 човека, хора. Дами и господа. Сега ме е страх да излизам, защото като сме 10 човека останали и са най-силните. Отивай към зона, защото Сторма ще... Да, и Сторма ще би и по 2, ако не се лъжа. 2, 3, 5. 2. То вече са 4 човека.
ходя, а и още повече, че като съм с медальони, всички искат мене да подкрепят. 3 човека, там ето. Хора, 3 човека остават. И ще остана едно в едно, защото единия е там. Добре, но уникално. Хора, ето, не, това е бот. Който ако го избиеш, който ни те би. Да. И хора, Сторма вече бие по 2 кръв. Има човек. Само да кажа, Ейма не е много добър. И хора, добре, на 3-то място. Бе, защо показваш средни пръсти към? Защото ма яд. Бе, пред камерата. Добре, това ще го изрежем. Да, хора, може да не го изрежем, но...